Здравейте, машини! Аз съм Дон Буртар и днес ще имам честа да ви разкажа какво ще има в специалното издание на Gplay TV, което е подкрепено от Rocket. Зинг се изгуби някъде по карта на Плеерсън, но Стаки още не се е върнал от Валенсия. Котото поне чуваме, че продължава да търси някакви гащи, някаква баба Елена. Така че само аз останах и се опитам нещо да направим. Утре, сряда, 7 часа, twitch.tv, наклона на Gplay TV 1, специалното ни издание, Gplay TV, стримърите играят срещу вас. Аз, NoTanks, Стаки, Зинг и Ален Лоу. Забравих ли някой? Не, няма значение и да съм забрал, утре ще го видим. Ще играем срещу вас на игрите, които вие избрахте през Facebook поста ни, а именно Hearthstone, Counter-Strike, League of Legends и, разбира се, играта на народа, Rocket League. Така че, освен че може да играете с нас, ще може да си спечелите и мега яки награди. Разбира се, лимитирана серия шапки от Rocket. Не е на Zinc, защото на Zinc, нали, друго е, тук ще покажем. Така че, лимитирана шапка на Rocket и, разбира се, най-новото топли парят. Тениските, моята Дон Буртар, NoTanks, на Зинг и на Стаки са вече готови, така че един от вас, който бъде избран, ще може да си избере, вижте каква е хубава, ще може да си избере любимата си тениска на любимия си стример. Така че, машини, има смисъл защо да сте утре с нас и ви очакваме от 7.00 в специалното издание на Gplay TV, подкрепено от Rocket. Играем Hearthstone, играем Counter-Strike, играем Rocket League, играем League of Legends, играем с вас. От мен е чао, то не се издържа вече.